Original Shoes. Original Shoes. Yes. Yes. Original Shoes. Woo. Fire. Again. Let's go. Enough. Again. Woo. Yes! Original Shoes! And the best drummer! Woo! And I'll kill him! Everybody! Just wanna get the drop! Original Shoes. Thank you. Добре, прия да седнеш при приятелю, здравей, радо се вие. Прия седнеш при мен, може ли пак да отидеш там, само нещо иска да те помоля? В неравноделен такт можеш ли бе? Или в един... Не във вас, в един друг такт, дето... Не неравноделен, на един, дето е много популярен по България. Венче, я го задай. Чек. Дай да сложим и музика, бе. Я дай, бе. Thank you. Как си е, човече? Не знам дали ми личи добре. Добре, заповядай сега. Малко... Изморява ли това нещо? Не много. Но все пак, може би, това, че танцора винаги трябва да е в форма. Специално аз, например, тренирам активно и се храня пасивно. Така отбягвам тежките храни, постоянно съм на режим и така моделирам тялото си да ме слуша. От колко време те слуша теб? Това трябва да го кажа по телевизията. Добре, ако ще отдавна много те слуша. Не. Това е, нали, шоу. Разбира се, да, благодаря ти, шоу е, да. Да. Е шоу. Ще трябва да го кажа. Пред цяла България по телевизията от 40 години. От 40 години да, танцуваш? Аз танцувам, да. Танцувам от 55 години, тъй като аз сега ще навърша 60 януари. И
Когато съм бил на 5 годишна възраст, заболявам от рахит в краката. Заболяваш от какво? От рахит в краката и фактически рахита ми решава съдбата. Защо? Майка ми почва да ми прави бани от орехова шума, вари и от отварата, това е някаква народна медицина. Почва някакво лечение, слънчеви бани. В един момент аз почвам така да затягам и тя ме записва в Георги Димитров в читалището балет, да дозатегна. И от тогава до сега 55 години затягам. А как се ориентира към степа? Въобще, аз когато реших да направим тази реклама на Dancing Stars 2, всъщност тя хрумна на един от моите колеги сценаристи, Филип Станев, както си дадахме, защото искахме да направим така една реклама на Dancing Stars, която да е по-различна, по-забавна. И му хрумна и каза, защо изведнъж да не хвърлиш патриците, почва да танцуваш. И аз казах, мога да танцувам, си казах, но какво да танцувам с теб, си казах. Аз има един човек, който може да направи това нещо, т.е. да го запишем само краката му как танцува. Това е Жоро Степа от Плевен. Аз знам за тебе, знаеш, познаваме се от много години. Да, въпросът е как реши точно с теб да танцуваш. А и ти го танцуваш толкова професионално и по такъв начин абсолютно все едно гледам американски мюзикъл. Тоест ти си усвоил тези тънкости на този танц, който е много сложен, изключително труден за усвояване по такъв начин, че все едно не си българин. Българите не танцуват такива. Даже ме питат в Норвегия по корабите дали не съм от Народна република Америка. Да, така е. В крайна сметка ти учил си, къде си го учил това нещо? Ами сега точно ще продължа. Като играх само 2 години балет, не ми хареса нещо и започнах гимнастика. Играх 8 години гимнастика, спортна гимнастика. Не художествена гимнастика. Тогава момче, нали, мускули искам да правя. Да, играх спортна гимнастика при Елян Карамфилов на времето и някъде 8 или 9 години, една година не правих нищо и имах един приятел, който живее сега в Англия и той предложи да влезем в северняшки ансамбъл. Значи танцува и народно. Всичко. И тогава беше нагребена на вълната Rolling Stones, Beatles, Elvis Presley. Тоест искам да кажа, че северняшки ансамбъл в Плевен сериозно се занимава с Rolling Stones и с Beatles. Не, той ми предложи да участваме там, обаче тогава нагребена на вълната бяха групите и рок-н-рола и аз викаме, как сега точно, нали, скалпаците сървали, той вика, излизат в чужбина. Влязох в ансамбъла и наистина влюбих се в танците, работих там доста време, до казармата. 67 година... Не говори с години, защото се напрягам, разбираш. Да, добре. Кажи тогава, после отидох, ей си къде. Да. Говори с години, защото се напрягам. Да. Става ми се страшно. Да, въобще между другото, въобще не прилича човек, който на 60 години. Трябва да ти го кажа, сигурно всеки ще го е помислял, който те гледа по телевизията в момента. Ето виж, сега в момента те подават гледано кай, въобще не прилича човек, който на 60 години. Защо изглеждаш толкова младолик, бе, човече? Ами, ние така си имаме, помежду нас си говорим, така имам... Кои вие, бе? Приятелите. Приятелите. Да. Срещам един приятел да вика, на колко стана, бе, бате Жоро? Бате Жоро? Да. Така ли ти вика? Да, той е с 2 години по-млад. По-малък ти вика бате Жоро? Да, и аз викам, аз съм жив пример, че просто човек не остарява. И той вика, ти си много младолик. Става обидно. И аз викам, и ти не изглежда стар. И сега се сещам, викам, много си младолик. Той вика, ти си по. Добре, в крайна сметка, откъде идва това? Кажи, остави шегите, които там си разбереш. Просто човек, както Бог го е създал, от моделиран се пази. Не се знае моделиран човек. Пазиш се, така ли? От моделиран човек се пази, не се знае как ще мири, как ще прикара. Добре, в личен план? Ами сега, с много... Женен, деца? Да, значи, женен, внуче на 9 години, Борис. Браво да ти е Боби. Борис се казва? Да, Борис. Браво. Искаше да дойде, обаче, нали, има изискване. Да. Аз викам, има нецензурни думи някога в предаването. И деца той вика, не може, да. Не може, той вика, ти ако знаеш училище как псуват. И на площадката как псуват. Да. Става просто, че... Значи внук и дъщеря. И дъщеря и син, който почина преди 5 години. И това са неща, това е съдба. Ти си говориш за това, на колко години? На 31 почина. На 31 години сина ти почина? Да. От какво? Ами, определено... Говори ли си с това? Говорим си, що не. Той живее два емоционални стреса и почна да му се види свят, да вижда двойно синото око. И отидохме на очен лекар. Оказа се, че очният статус е много добър
И след това при Златко Златков, може да го познаваш, той е племенски доцент. Подробности, защото не искам да говорим за това нещо. При неврохирург той каза ядрено-магнитен резонанс. При ядрено-магнитен резонанс се оказа, че пилоцитно астрицитом на мозъчния ствол или тумор на мозъчния ствол не може да се лекува, защото там се командва всички жизненно важни органи от мозъчния ствол. 2 години много геройски се износи кръста. Голям мъж излезе и почина. И така. И ти как го преживя това? Преживях го аз, понеже съм вярваш и ако няма да отнема много време, може да изрецитираме едно стихотворение, което ми е било като валидол и успокоение. И то може да успокои много хора, които имат близки починали. Стихотворение се казва... А ти си го научил това стихотворение, докато той е бил болен ли? Не, след това. След това ме попадна и го прочетох, а то е написано като за мен. В него е написано това стихотворение? От архимандрит Серафим Алексиев, който почина 93-та година в Княжевски манастир. А ти къде го видя това стихотворение? В една стихосбирка негова. И казва се Чудното цвете. Той олицетворява в стихотворението детето като цвете, бащата като градинар, Бог като господар. И виж как го е написал. Намери градинара рядко цвете и в градината го засади. Да го запази от ветровете, от вред го с нежни храсти огради. На завет гледано с любов грижлива, то даде пъпка и се разцъфтя и сладък аромат взе да разлива из околните храсти и цветя. Почнал да общува детето. Ах, как ще се радва господаря, когато утре го открие сам, помисли развълнуван градинаря и гледаше цвета с възторг голям. На следващата заран с пълна лейка, към своето цвете се запъти той, ала след нежно сведените вейки не го откри. Изчезнало бе то. В ужас се развика градинаря, ах, кой откъсна моите цвети там. В той смущение велико отвръщаха слугите, аз не знам. Сърцето му за малко да се пръсне, най-сетне рече му един от тях. Та заран господаря го откъсна и вкъщи го занесе, аз видях. Въздъхна облегчено градинарят и рече, то свят не беше мой, да го откъсне господарят може, тук всичко негово е, прав е той. О, брате, и в градината на Бога, кога изчезне някой цвят от нас, да не възроптаваме в бунт и в тревога, на своите цветя Бог има власт. Така че той се бере цветята за небесната градина. Това стихотворение, когато си го прочел и си го запомнил толкова така старателно, също ти е помогнало, така ли? Помогна е много, защото все пак ние може да свидетелстваме на някои събития, без да може да ги променим. Това е живота и съдбата. И как танцуваш след това? След това мина време малко и танцувах, но става въпрос, че тук професионално вече, когато ние правим изкуство, защото играем изкуствено в повече случаи, изкуствено. Естествено е да ми се доиграе да стане да играе, а пък ние професионалистите и да се играе, да не ни се играе, болни и здрави ни танцуваме. Така че ние правим изкуство. Това е нашата работа. Това е нашата работа. И ти реши да продължиш да танцуваш? Да, продължих. Даже няколко месеца след това заминах за Норвегия. Всъщност твоята кариера минава основно в чужбина. Ти в България много рядко се задържаш. Много рядко. Ти си танцор, който получава покани от чужбина, играеш във вариетета. Да, в Норвегия най-вече основно, от 1991 година ходя там, с едно прекъсване. Тоест имаш контакти в Скандинавия и там ходиш да танцуваш. Да, от миналата година по покана на професор в Свободния университет Петър Ангелов, професор Петър Ангелов. В България? Да, във Варна. Във Варна. Да, във Варна преподавах танцови техники миналата година и тая година пак съм поканен. Радваш ли се да бъдеш преподавател и това, което знаеш и можеш да го преподаваш на децата? Разбира се, че човек трябва рутинните години да ги предаде на по-младите. А има ли желаещи да се занимават с теб и да танцуват? Ние имате студентите, които учат в катедрата по изкуствата. Там имам клас, който работи и сега ме чака с търпение. Аз се изненадах, че те видях в България. Когато се сетихме за тебе и исках да потърся, тъй като съм те виждал по вариетета много преди години, се изненадах, че си в България. Мислех, че си в чужбина. Определено в Скандинавия, защото твоят талант има пазар само по света. Разбрах, че църква си направил. Абе не. Аз купих мястото там и после Откъде разбрах? Къде? Нали? Това аз съм телевизионен водещ, трябва да се информирам, да знам кой ми на гости. Знам. С съпругата ми купихме едно место там до Варна, т.е. съвсем близко квартал на Варна. Аз разбрах, че ти си искал къща да си правиш, обаче стара Божия дом. Да, ти си решил да направиш... Не, той даже работи там, беше още здрав. Но, да, просто така по решение решихме така доста хора и направихме храм. Там с помощта на много хора, много приятели, с материали и така и стана много хубав православен храм. Вече готов ли?
готов е почти. Има козметично някои работи. Как ще го кръстиш? Той е кръстен Света Ксения Петербургска. Как? Света Ксения Петербургска. Света Ксения Петербургска. Да. Защо? По жребий, така се падна. Значи той прави се един жребий, в който се пускат имена на много светци и просто се падна Света Ксения Петербургска. И интересното е, че такъв храм има в Атина, в Санкт-Петербург, в Ню Йорк и в Варна. Има 4 църкви. Небе на земята направи. Как? Небе на земята? Църквата е небе на земята. И така трябва да бъде. Небе на земята? Да. Това пък никога не съм го чувал като метафора или като сравнение. Да. Небе на земята. Да. Що винаги ще усмихнат? От дете съм така. Даже са ме викали Жоро усмивката. Да. Аз така, просто човек не остарява. Нямам грижи. След всичко, което разказа сега, това звучи по съвсем различен начин и ще... Просто всичко, което се е случило... Трябва да се носи кръста. Трябва да се носи кръста, не може. Да, с всички не е така. Така е, да. Танца исках, понеже искам да приветствам това, което открихме в неделя. За Dancing Stars 2 говориш. За Dancing Stars 2, точно така. Това е много хубаво, че се правят такива неща, защото казва, че танца е праначален. Той е преди словото. Значи още планетите и звездите, танца на планетите и звездите около Слънцето и Луната, от този танц се ражда Земята. Всичко на Земята става в танц. Замислял съм се много пъти. Вятъра, както е музиката в танца, вятъра носи листата, падат в земята, излизат плодове. Змията, което е най-така като от противните животни, нали, които така човек потръпва, като я види, и тя в танц продължава рода си. Лъва, птичките, нали, мъжката птичка към женската танцува преди това. И казва, че там, където не може да се разкаже, да не разкаже сюжет, музиката и текста, го разказва танца, пластиката. Така че това е хубаво, което се прави, и пожелавам така на всички състезатели в Dancing Star 2 да работят много, защото нашата работа е хамалска, хамология. И човек трябва, освен вътрешно, един казваше, благодарен съм на огледалото, че му показва само отвън. Вътрешно човек трябва да се изгражда. Не може да си грубян 23 часа, 1 час интелигентен артист на сцената. Човек трябва да се изгражда и вътрешно. Да има морал, да има авторитет, като излезе на сцената, да може емоционално да въздейства на публиката и да достави естетическа наслада. Пожелаваме го това. Уважаеми зрители, представих ви един мой приятел. С вас се видим след рекламите. Представих ви мой приятел Жоро Стъпа. Жоро, благодаря ти, приятел.